хора, имам нов YouTube канал и съм с една приятелка и съседите. Ето. Ми част. Малко стоите и погледайте. Мамо, ти една гуска скочи. Обичам ви хора. И то не ми влиза. Гледайте просто. Ама не той черния. Сме на барбекю, ще бъдем и има около 2-3 клипчета, да мога да се напълна пак канала. И просто гледайте любимото ми клипче. Киска. Приятелката ми гледа. Не гледам, а качвам. Качва? Снапчат може да ме намерите, Кристина. Да, мокни. Това си е моя YouTube канал.